Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Победата на Тръмп, икономиката, сигурността, войната и мира. Теми на разговора ми с професор Владимир Чуков. По-късно тук ще бъде археологът професор Людмил Вагалински. В продължение на два мандата той беше директор на Националния археологически институт с музей Камбан. Това лято той откри две статуи в древния град Хераклия Синтика. Градът, който Ванга виждаше с невиждащите си очи. И който днес идват да посетят хиляди туристи от цял свят. Но сега казвам здравейте и добре дошли на професор Владимир Чуков. Наскоро станахте член-кореспондент на БАН. Честито! Благодаря ви и благодаря за поканата. Пожелавам ви скоро да станете академик в БАН. Вижте, нека да... Стъпка по стъпка. Добре, професор Чуков, защо според вас печели Тръмп, при положение, че той обещаваше икономически трудности? Самият Илон Мъск, който е част от неговия екип, също предупреди американците, че предстоят временни трудности. Той каза, но това ще осигури дългосрочен просперитет. Нека да кажем следното. Не Тръмп е силния. Камала Харис беше изключително слаба. Нека да, още, да цитирам саудитската телевизия Ла Арабия, която е полуофициоза, която директно казаха, че когато тя започна да губи инерция, проблемът е не, че Тръмп набира такава, а просто тя трябва да се погледне в огледалото и да се види, че тя просто няма как да спечели. Тя много късно се включи в битката. Не само това. Ако погледнете, тя загуби 15 милиона избиратели от 2020 година. 15 милиона. Тръмп, между другото, не е по-силен. Той загуби някъде около 2 милиона и половина, 3. Нали, тъй като още продължава да се броят бюлетините. Но просто демократите бяха разгромени. Тя просто някак си те не направиха много ясната, така, много ясни отчет, че жена не може да бъде президент на една държава, която е създадена с труд, с сила, с огън, с жупел. Няма как една жена, която е дошла от някъде, да се изправи срещу един човек, чийто идол е седмият президент, Андрю Джаксън, който е разрешил проблема с индианците. Това е създателят, това е конструктора на резерватите. Тоест, виждате, това са два подхода. Силата, която е била винаги атрактивна за американците. Там се ражда Батман, там е Супермен, въобще там силата е някакси на почет. И един човек, който е 1,90 м. До една жена, която, нали, казва, аз съм дошла от, нали, майка ми дошла от Индия, баща ми от Амайка. Много трудно. Но като сложите човек като Илон Мъск, общо взето наистина тандемът става смъртоносен. Тоест, демократите не успяха да си направят стратегия. А като сложите, лично аз ще използвам една много силна дума, старчески егоизъм на Байден, който обеща, че няма да се включва в предишните избори, той го направи. И просто лакомо. И поради тази причина те се сгромолясаха. Добре, да поговорим сега за двама от ключовите в екипа на Доналд Тръмп. Единия е Илон Мъск. Не знаем дали той ще се включи. Казва, че той ще председателства Агенция за ефективност на правителството и точно в тази си роля той обеща икономически трудности. И другия е Кенеди младши. Значи, вижте, това, което той ще най-вероятно ще получи някакъв портфел, който много силно напомня на нашия министър на иновациите. Нещо от този сорт. Комисия по ефективността. Ефективност на правителството. Да, ефективност на правителството, което все още не е много ясно какво е, но това, което се предрича, това е практически ще се опита да трансформира държавата по начин, по който той трансформира Twitter в X. С много съкращения, с много урязване на разходите, с много силно урязване на всички излишни неща. И вие си спомняте, когато той влезе в Twitter, започна уволнението на директорите, въобще на служителите. Това, според мен, в много голяма степен ще бъде модела по начин, по който ще бъде реконструирана американската държавна машина. Нещо повече, вие знаете, те искат дори да закриват Министерство на образованието. Там искат да правят много сериозни реформи. Между прочим, знаете, там има един план 2025, чието издател официално е фондацията Heritage, която между другото Тръмп се разграничи, но там автори са 11 човека от неговия екип, чието имена виждаме като много сериозни кандидат за министри. В това число и Майк Помпео. Така че
Какво ще се получи? Очевидно, че ще има много силен търговски нюх, търговски подход и много често ще се гледа, ако щете, на отделните институции в американската държава, като на структурни звена на фирма, така и външните партньори. Говоря за една Русия, говоря за един Китай, особено Китай, който е най-сериозният, както конкурент, така и партньор. Да, много е интересна сега ролята на Илон Мъск, точно по отношение на Китай. Защото... Вижте, Тръмп излезе с обявата, че той ще сложи едни мита от 60% на китайските стоки. Чудесно, но нека да си спомним и още нещо, т.е. да го кажем директно. Екипа на Илон Мъск всичките са китайци. Той точно работи това, с китайци. Това е интересно. Сега той какво ще посъветва Тръмп? Нещо да припомня. Април месец той направи едно много успешно посещение в Пекин и той беше чудесно посрещнат от президента си. Търговски взаимоотношения, брилянтни търговски взаимоотношения. Дори ако щете, персонала му в много голяма степен са китайци. Той има доверие на тези хора, защото оказва се, че това са единствените хора, които работят 24 часа. Без почивка. И се усещате колко взимат. Тоест, ето това е подхода на Илон Мъск. Така че ще видим докъде ще стигнат нещата. Той направи една чудесна инвестиция, между другото. Това, което казват, че той е дал някъде около 130 милиона долара. Тук не влиза само лотарията. Това са тъй наречените комитети за политически действия. Това са хората, които ходиха по малките градчета, по селата, в аграрните райони и които ходиха и така мушкаха, тикаха потенциалните привърженици на Доналд Тръмп да ходят да гласуват, защото ако вие си спомните, 20-та година те просто загубиха, защото тези хора въобще не ходиха да гласуват. Така е, обаче знаете ли какво пишат сега? 130 милиона е вложил Илон Мъск, обаче акциите на Тесла са скочили точно, милиарди. Всъщност от изборите казвате спечелил точно, Мъск. Точно, това е най-голямата инвестиция, която той е направил. Много е очевидно невероятно предприемчив. Просто има нюх как се правят пари и кой може да му бъде партньор. Пак ви казвам, чудесни са намеренията на Тръмп. Имайте предвид, че той говори пред една милион публика, хора, които си чакат работните места, но човека, който му помогна, според мен лично, най-много това е Илон Мъск. Добре, да кажем едно изречение за Кенеди младши. Очакванията са той да стане министър на здравеопазването. Спомняме да, си, че той беше антиваксър. Да. Значи, нека да кажем следното. Той също изигра на, така бих казал, не до там коректна роля спрямо демократите. Спомните си, цялото семейство, целият клан Кенеди се снимаха и казаха, ние сме против Кенеди младши. Той не е част от нас. Но той в крайна сметка се появи до Доналд Тръмп, така подкрепи го и той официално пое ангажимент. Той ще бъде част от мой екип. Но звездата, нека да кажем, ще бъде Илон Мъск. Това е човека, който според мен ще се опита да преработи, или бих казал, да пренастрои икономиката на Съединените американски щати по начин, по който той прави Тесла, SpaceX и естествено платформата X. Ясно. Добре, да погледнем сега към Близки изток и към войната в Украйна. Каква ще бъде политиката на Тръмп? Един от първите, който го поздрави, бяха Нетаняху и Зеленски. Нека си припомним, че буквално още същия ден, дори още не бяха излезли изборите, за няколко уволни Йов Галанд. Това беше човека на Байден в неговото правителство. Министъра на отбраната. Да, министъра на отбраната. Директно го уволни, като естествено прави едни така вътрешни размествания, за да може да укрепи своята коалиция. Нали, сега да навлизаме в тия конкретни детайли, но нека да кажем следното. Много ясно е, че Израел, Нетаняху стават по-силни. Независимо от тези, бих казал, детайли, между другото, в вашата студия съм казвал нееднократно, на митинг, Доналд Тръмп непрекъсно критикуваше Нетаняху, защото през януари 20-та година, когато Доналд Тръмп даде разрешение да убият Касим Слеймани, Нетаняху се е дръпнал. Той му е дал логистичната, да му е разнователната информация. В същото време обаче, когато той трябва да участва в ликвидирането, той се е дръпнал буквално два дена преди това. Той се е почувствал ужасно. Затова той го спомена няколко пъти в неговите митинги. Добре, но сега... В същото време обаче, нека да кажем следното, всичко това е за сметка на Иран. Иран в момента е като, би казал, все едно са паднали някакви камъни въобще в цялата държава. Буквално в момента, в който беше избран Тръмп,
безпрецедентна девалвация на националната валута. Един долар стана над 700 хиляди реала. Това е нещо, което е нечувано. Разбирате, в момента те се чудят какво да правят. Защо? Има едно правило. Републиканците винаги са били с Израел и с Саудитска Арабия. И с Саудитска Арабия. Докато демократите са винаги били колебаещи си, нека да кажем, винаги са били по-близо до иранците. Нещо повече, не един и друг експерт в Близки Исток, дори от иранската опозиция, казвате ми, той Байден вика ги подкрепа, те затова са там. Вие си спомняте, например, юни месец бяха размразени 6 милиарда долара от южнокорейски авуари, ирански пари, които бяха преведени на Иран, само и само Иран да не нападат американски самолети, американски съдове, морски съдове в Персийския залив. И двете страни отрекаха да имат подобно нещо. Но това излезе на повърхността, излезе в медиите. Така че, ето, в момента Иран са големите губище и какво е новото в медиите. Ако да речем, допреди ония ден, било то външния министър, било то духовния ръководител, било то някой представител, говориха за нанасене на удар срещу Израел. Че те няма да мълчат, че те ще бъдат готови да отвърнат. Сега вече такова нещо няма. Просто вече такова нещо няма. Защо? Защото не е ясно дали този удар, който евентуално Израел ще нанесе, няма да бъде подпомогнат от американските самолети, които са просто част от, би казал, потенциален смъртоносен удар срещу самия режим. Тоест войната в Близкия изток не спира. Това ли казвате? Нека да кажем следното. В момента има някакви симптоми за активизиране на американската дипломация. Буквално вчера виждаме американския посланик Берут силно се така мобилизирал. Франция и Съединените щати искат командващи на ливанската армия генерал Джозеф Аун да стане президент, за разлика от Хизбула. И буквално мисля, че днес или вчера командващият е рекрутирал още 1500 ливански войник. Тоест тази ливанска армия, която би трябвало да вземе местото на Хизбула в южната част на Ливан, започва да се раздвижва. Но забележете, това е, за да премине към темата за Украина. За съжаление, имаме само една минута, трябва да обобщим. Всичко това е за сметка на ливанския бюджет. Тоест те са посредници, те дават съвети, но нека да кажем следното, нито ще се намесят, нито ще дадат пари. Това е в подхода на Доналд Тръмп. Украина какво ще направи? Видяхме. Общо взето изтече това, което предлага. Но всъщност не е нещо ново. Сегашната ситуация, пари просто ние повече няма да даваме, демаркационна линия, демилитаризирана зона, но ние сме посредници с Путин, но парите, хората, войските ги дават европейците. Ето това е нещо, което ние го видяхме и преди. Някакси ние сме дипломатите, но парите са от вас. Само за финал. Тоест Тръмп и САЩ по-скоро ще си мълчат и ще чакат някой друг да предложи преговори, поне за замразяване на конфликта? Или по-скоро ще бъде активна страна? Той ще бъде активен на дипломатическото поприще. Той ще каже, ето господа, ние ви предлагаме. Така. Но това, което предлага, някакси то е добре познато. И пари просто те повече очевидно нямат намерение да дават. Това е истината. Оттам наследне ние европейците просто трябва да си направим нашите изводи. Трябва наистина да... И нашата стратегия. Нашата стратегия. Дет си казва, ние сме си ние. И трябва това да го разберем. Добре, благодаря ви много, професор Чуков. И аз ви благодаря. Останете с нас и след рекламите. Тук идва професор Людмил Вагалински. Ще говорим за древния град Синтия и ще говорим за двете статуи, които той откри в Хераклея Синтика всъщност. Здравейте, мой гост е археологът професор Людмил Вагалински. Два мандата той беше директор на Националният археологически институт с музей Камбан. Добре дошли. Здравейте. Професор Вагалински, много съм щастлива, че идвате след разкопките в край Петрич, в древния град Хераклея Синтика. Открихте две статуи, които предизвикаха огромен интерес не само в България, но и по света. Кажете нещо повече за Хераклея Синтика. Това е град близо до Рупите, за който Ванга е казвала, че съществува.
И вие сега откривате цялата тази история. Града е, да, в местността Рупите, община Петрич. Проучваме го от 2007 година с известни прекъсвания. Напоследък на шумя. Стана по-публично така известен. Добре е запазен. Основан е 4 век преди Христа. И до 5 век след Христа е един много цветущ голям град. Шанс е, че е на наша територия, на България. Дълги години гърците твърдят, че в Гърция този... Ами то е спор между учените. Да, има такива идеи, че всъщност би трябвало да го търсим на юг от Рупалското дефиле, но вече няма спорове по това. Има достатъчно информация, надписи особено. Вие го разбирате от един надпис, който е открит 2002 година. Да, надпис е открит 2002 година, по-скоро спасен така случайно от властите. Приготвен от иманярите за износ. Тоест, можело изобщо да не знаем, че Хераклея Синтика можехме, е тук в България? Даже можехме в основа на този надпис, ако беше изтекал някъде на юг изнесен, и да чуем, че Хераклея е всъщност на юг, от истинското им място. Всъщност, полицията в Петрич се е справила? Да, тя се е справила. Пак казвам, малко случайно става, но в крайна сметка за добро. Скарали са се иманяри, две групи? Да, имали са вътрешни противоречия около продажбата. Какво щастливо събитие за вас, археолозите. Да, така е. Добре. Кажете ни сега какво открихте това лято. Случайно ли го открихте или очаквахте тези две статуи? Не, статуите не съм ги очаквал. В тази клоака Максима попаднахме на тях случайно. Преглеждахме състоянието на клоака Максима заради насипа, който е вътре в нея. Това е канализацията на този Но това е точно големия канал. Късноримски канал от 4 век. Ние сме го проучили 18-19. Още не сме очаквали, че има там статуи. Независимо, че около него, отвън, непосредствено около него, сме намерили 3 статуи. Те са в музея на Петрич. И беше голяма изненада за нас, че попаднахме на тези... Всъщност на първата. След това не ми стана ясно, че трябва да очакваме и друга или други. Защото насипа се оказа, че не е естествен, както допускахме. След като открихме първата, правихме разрези, изследвания и вече бяхме приготвили за втора. Открихте две? Открихме две. Има ли още? Очаквате ли още? Не, не. Няма повече в този участък на големия канал. Всъщност само това е големия канал. На други места съм почти сигурен, че има. Всъщност в този древен град Хераклея Синтика е имало театър, имало и светилище, в което вие казвате в едно предаване, че Александър Македонски идвал да се допитва до оракула в Хераклея Синтика, не само до оракула в Делфи. Сега да разделим въпроса на две. Театър, да, задължително. Античните градове имат театри и, за съжаление, до сега не успяхме да намерим този на Хераклея Синтика. Но имаме надпис за театъра, театрални маски и друга косвена информация. Очакваме да бъде открит. Дай Боже! То се отнася за светилището, което споменавате. Става въпрос за светилището на Дионис, едно много известно светилище на територията на Бесите, едно известно тракийско племе. Не твърда, че е в Хераклея. Само намерихме много интересен надпис тази година на форума на Хераклея, на площада, който дворедов, който гласи на беския Дионис, т.е. на Дионис на Бесите. И очевидно е свързан с това известно светилище. Сега, някъде в околностите, дали е на Хераклея или малко по-далеч от нея, но в този район, Югозападна България, близките територии на Северна Македония и на Северна Гърция, може би, в този район някъде трябва да е, но не е на други места, за които се издигат тези напоследък. Добре, да ви върна пак към двете статуи, големите ви открития това лято. Те намериха доста сериозно отразяване както в българските медии, така и в международен аспект заради един сайт, който сте направили заедно с вашата съпруга за всички археологически находки, които се откриват. Вие давате сведения и така те са преведени на английски. Хората от цял свят научават. Разкажете ни първо за... 2018 година беше създадена тази платформа Медийна археология Българика. Идеята беше да популяризираме българската археология, българското археологическо наследство у нас и по света по адекватен и най-вече системен начин. Не е от време на време, когато има някакви изключителни находки. Даваме си доста труд и продължаваме да го правиме. Има добър ефект. 34 000 постоянни последователи и по повод на статуите, за които говорихте,
когато попаднахме на първата и пуснахме информация за нея, за по-малко от седмица беше достигнала тази информация до 1 100 000 човека, което е леко стряскащо поне за мен. После разбрах от хора, които се занимават съвсем професионално с подкастове и подобни, че около 1 милион е лимита за новини от България, независимо от какво естество са. Тук влизат, нали, и българи, и хора по света, а разбито по държави. Така че да, има ефект, добро популяризиране. И започнаха да идват туристи. Туристите така ни наводниха тази година, по 900 човека на ден от чужбина и от България. Понякога беше уморително, но се чувстваш доста удовлетворен, защото явно си свършил работата. Иначе те започнаха някъде след 15-16 година да прииждат все повече. COVID-а за известно време ги спря, но сега се възстановиха. Давал съм примери често. Имах едни любимци от Фарерските острови, които идваха за трета година. А след COVID-а така поизчезнаха, но 21 година се появиха хора от Фолклендските острови, което направо ме смаза. Бях толкова изненадан, че знаят въобще къде е България, а камо ли е Хераклей Петрич. Но те следят електронните медии, в случая Археология Българика, субтитри на английски, видеа и други неща. Специално, за да видят. Да, това е впечатляващо. Този древен град. Добре, нека да поговорим сега за двете статуи, които открихте. Ами, първата статуя цялата е... Вече се завършва нейното почистване в музея в Петрич от колега реставратор, много добър специалист от Националния археологически институт музей при банка, където аз работя. Тя ще остане там, както сме си я монтирали. Много малко остава по почистването и консервацията. Трябва да се работи с лазер, да се стабилизира малко повърхността, но основната работа е свършена. А тази статуя е на около 2000 години. Тя е създадена около Нова Тера, категорично по стилов анализ. И 400 години по-късно е скрита в този канал след земетресение и поради опасения от така неприятности за статуята заради ранните християни. Имаме данни за това, че там е имало в града такива противоречия между новата религия и старите езичници. Това, което ме впечатлява, е, че 400 години след като е създадена, хераклейци я пазят, знаят кой е този човек, имат така уважение, респект към него и я крият. Което е, така говори за един много силен етнокултурен сустрат, който има идея за своята традиция, за своето минало, за своята етнокултурна принадлежност. И това е впечатляващо. Такава статуя нямаме в България. Не защото с екипа ми сме открили ние. А свободна скулптура, толкова майсторски изработена и толкова сравнително ранна около Нова Тера. Имаме релефи хубави, които са по-ранни, но такава скулптура не е. Последно, това е скулптура на... Дайте ми още малко време. Това е скулптура на младеж, който е от елита на римската държава, на ранната Римска империя и то на централно ниво. Реставрацията вече завършва. Трябва ни тук още до една седмица, за да сме съвсем категорични за това кой е той. Но още мъничко време ми дайте. Вероятно имате предположения. Имам, да речем, две предположения. Едното е по-натежава, но за стилови анализ винаги има така известен хикс, защото образите, които създават на местно ниво, биха могли да имат известни отлики от това, което е в центъра, да речем в Рим. И независимо, че им се изпращат по един или друг начин изображенията, които те трябва да повторят, могат да се проявят известни отлики. И поради тази причина още известни колебания имам и затова не искам да подвеждам... Кажете, кое е предположението, което натежава? Ще си позволите ли да го кажете? Нека да позадържиме. Добре. Нека да позадържим. Втората е бог Хермес, нали така? Значи, втората и статуя. Първата е божествена голота и всъщност починалия е представен като Хермес, има такъв образ на Хермес, на бога, но разбира се с портретните черти на конкретния човек. Втората прилича на първата, подобна е, но само на пръв поглед, и то бих показал по-скоро за лаици, тя се създаде на доста по-късно, около 150-170 години след това. При нея големият въпрос е
защо главата, която е отчупена по една или друга причина, е, я намерихме на цели 6 метра от тялото. И то съзнателно поставена. Дали по време на земетресение при разместване на пластовете са отместени? Значи тя е положена вътре от хората, които са положили и статуята. Те бяха една срещу друга в канала. Те не са пострадали в канала. Те са били на повърхността на форума. Свалили са ги много внимателно, скрили са ги. Но защо главата са поставили на 6 метра от тялото е много странен ритуал. Имам известни подозрения, че възможно обяснение се крие в обстоятелството, че тази статуя и този портрет са преизползвани. Но това е само хипотеза, която за първ път споделям. Трябва да бъде почистена тази скулптура и главата. Бихте ли казали още веднъж хипотезата ви, че са... Възможно е портретът да е бил преизползван. Той да е бил моделиран за едно лице, което представя, и впоследствие да е премоделиран за друго по-късно живяло лице. Но това е една хипотеза, която за първ път споделям и която трябва да проверим, когато статуята бъде почистена. Тя ще бъде почистена в нашия музей. Тя вече в София ли е? Не, още не е в София. Предстои нейното пренасяне, почистване, възстановяване. Главата би трябвало да се прикрепи към тялото, защото тя категорично принадлежи на това тяло. Ще постои за известно време, не дълго, в София, в нашия музей, да се порадват хората и след това ще бъде върната постоянно за музея в Петрич. Прочетох, че февруари следващата година ще бъде показан тази статуя или може би двете ще бъдат показани за първи път в София. На деня на археолога, който е на 14 февруари. Правиме вече 15-ти и кусор години това честване съчетано с изложба. Къде ще бъдат показани? В Националния археологически музей срещу президентството и ще пусти, както казах, известно време преди да бъде върната. Тогава ще знаем повече след почистването за тази хипотеза. Е ли това обяснението за странното положение на главата или не? Добре. Много ви благодаря за този разговор. Това е разговор с продължение, професор Вагалински. Благодаря. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините на Нова Нюс.